заради половите влезли. Но случайно ли? Guster, Ponting, Pampa, Miun, Piuk, Nus, Pik, Piku, Pique, Vole, Pitku, Tumpi, Избягай от динамиката на града с Кирлият кънтри. Вкуси живота със собствен темп. Селекция от 5 хрупкави зърнени храни, нежен вечен промеж и вкусен шоколад. Кирлият Кажи ми, че лила вода още не супер. Това се променя постоянно. Трябва ли да се наложи? Букет е извинение за почтата. Трябваше да внимавам повече какво е и не е лично писмо. Не ти се сърди за нищо. Не е било писано. Колко зряло отношение. Да приемам нещата. Ще да бъде стоявалка, но тя се отказа и... Имаш два пилета. Да бъркаме моята вечер за твоята. Колко празни руца са ти останали. Имаме сделка. Кога сте се разглядали? Кажи. Не точно, но знам точния човек. Налага се да се реванширам. Благодаря. Благодарите, че се сети за мен. Наистина беше много мило. Ай, не бях гледала въжето на Spionilo crocodilo, spionilo. Spiolino crocodilo. Spiolino crocodilo, spionilo. Пионка, да, 5 луна,